Арт галерия Папион представя Христо Йотов с първа самостоятелна изложба във Варна. Художникът се забавлява, забавлявайте се и вие! По принцип се забавлявам работейки, не само в галерия Папион, този елемент за мен е адски важен, защото прекалено сериозните неща са кухи от тъм. Създавам такива ситуации, които са невероятни, които не е възможно да ги срещнеш на улицата. Не, това е част от моите невероятни истории, които са в главата ми. Мечтите са ми съвсем така прозични, да има повече хора да се преживяват нещата, които правя. Защо Христо Йотов води борба със себе си? Това са моите герои. Те уж водят така битка между си и с мен също така, само че ако погледнете по-внимателно, ще видите, че никой... Това не е битка на живот и смърт. Познато съзвездие Орион. Има една звездичка там горе, червена, тя е в съзвездието, е такава Бетелгейзе. Много да погледнете по-надолу, че всъщност е око. Гледате горе, дали вие гледате или тя ви гледа, в един момент почвате, ако сте на поне на половин литър червено вино през това време в този студ. Има така да се чудите дали вие гледате или тя ви гледа. С околния свят. И което може да само че да не бъде тягостно, да не бъде нещо, което да... Искам да кажа, че правя тази изложба с надеждата, че ще ви забавлявам и вас, както аз се забавлявам.